днеска темата ни е явната проява на гнева и скритата страна на емоциите. Днес какво съм ви приготвил? Приготвил съм ви съответно и благодаря, че се включвате. Приготвил съм ви и нещо, което за първи път правя на такова открито онлайн събитие. Е един специален вибрационен ред. От изтока се казва мантра. И то е специален. Защо? Защото е за групата, която ще участва днес. Всяко нещо, което се случва в живота ни, по принцип е написано. Не знам дали сте се сблъсквали с това, така че тази среща, броя участници и всичко, което ще се случи, е по принцип предначертано написано. Обаче не е написано как ще реагираме в това събитие и тази среща. Затова вибрационният ред на хората, които ще дойдат тук, аз вече съм го извел. Тоест, намерил съм го и след малко ще ви го кажа. Този вибрационен ред въздейства както на изтока дават мантрите, мантруванията, за да може да повлияе на нашата вибрация и всъщност това е ключът, в който да намалим около случая. Замерих, че с него ще успеем всичките да намалим около 20% от вибрацията на гнева, която всъщност ние в момента работим с него. Гнева е причина, т.е. то е следствие, не е причина. Гнева може да се явява и причина и следствие, но след гнева, ако гнева е причината, идва последствията, но нека да видим откъде се проявява гнева, защото то е следствие. А коя е причината за появата на гнева? Това са емоции, които сме натрупали. Това са качества, това са принципи в менталното пространство. Гнева не може да го пипнем. Не може да го усетиме. Затова не е хубаво да го потискаме. Защото когато го потиснем, ние процедираме по същия начин, все едно с лекарствата. Да потиснем симптома, а да не лекуваме причината. И тогава, когато се случи това нещо, ние непрекъснато ще правим тялото си склонно да проявява гняв и така малко по малко, когато проявява гняв поради една дълбока скрита причина от емоция, с която ние трябва да работим, обаче ние не знаем коя е тя, тогава много често тялото ни винаги ще реагира в тази в това следствие, което се нарича гняв. И ние няма да разбираме откъде се случи това нещо. Затова е много важно, за да не продължим в тази последователност от последователни действия в реализация на гняв, за да стане това наш навик. Аз ви казах, като домино, ефекта домино. Причина следствие. Когато има много количествено натрупване, се появява качествена промяна. И ако ние всеки път реагираме в гняв, това означава, че в един прекрасен момент ние не можем да се върнем. Тоест, ще трябва насилствено отвън по някакъв начин. Психотерапевтите се занимават с това нещо, психиатрите, с химикали, с по химичен начин да затъпяват нашата сензорика, защото ние няма да може да познаем пътя. Затова е изключително важно не да проявяваме гняв, което се нарича осъзнаване, а не бива да го потискаме по никакъв начин, нека да го проявиме, но да знаеме, че това нещо, ако го проявяваме непрекъснато, тялото ни ще го възприеме като навик. Тогава последствие по-късно ще стане късно, за да се върнем. Затова нека, приятели, да работим с дълбоките причини, с емоционалните такива причини. Защото гнева е породен от емоции, от качества, които сме натрупали и те не ни носят никаква полза. Всъщност тези, от които имаме полза, това са качества като радост, като любов, които изпитваме, но качества като страх, като в емоционално състояние, като ненавист, като злоба, като обида, като страх, пак като съжаление, омраза, всичките тези неща ни водят до
това да проявиме този гняв, който сме натрупали, за да може да излезне навън. Така че, пак казвам, е хубаво да работим с тези качества, които са дълбоките, скрити в нас, които ние си носиме от миналото. Най-често от миналото, защото няма как всичките да сме ги проявили в този живот от малки деца. Защото детето се радва, изпитва радост и тогава се учи, забележете колко е интересно, учи се на това, че когато е болно, може да не ходи на училище и тогава интелектът му се включва, за да може да манипулира родителя, за да получи внимание. Същото нещо се случва и с това, когато пораснем и станем по-големи. Тогава обаче вече сме го владели това нещо и не ми минава номера с това да се разболеем, затова почваме с психическите болести. Тоест, изпадаме в депресия, в депресивни състояния, само за да ни обърнат внимание. Това нещо го правиме на работа, сред приятели. Става много често приятелки една към друга се ползват като психотерапевти, за да могат да получат внимание. Това е единственото нещо, което всъщност се стремат. За да получат внимание, където е вниманието, вие знаете, там е енергията. Което не е много коректно, защото ако човек се държи така, като това да иска някой друг да му обърне внимание, това означава, че той става по-слаб. Идеята е да реализира в себе си радостта, защото когато реализира радостта, той дига енергията си. Тогава променя състоянието на гняв. Той никога няма да го постигне. Той човек в радост никога не е в обратния знак в гнева. Това се получава, когато аз съм ви го обяснявал, когато в менталното пространство, когато сме получили прекалено много информация от заобикалящия свят, включваме ума, той започва да обработва информацията в менталното пространство, анализи, когато се прави. Когато имаме прекалено много мисли, когато разсъждаваме прекалено много, това нещо натоварва мозъка, натоварва психиката ни и ние всъщност не може да обработим цялата информация, за да стане да влезне в разума. Натоварили сме и разума, за да може да отдели цялата тази информация, за да се опитаме да направим практика, която е подходяща, за да може да стане наше знание. Затова веднага почвам днеска с практиката, преди да ви дам вибрационния ред, за да може да почнем малко по малко трансформацията. Практиката, която е подходяща за групата, от дясната ви страна, ето тук, в гърдите, има една точка. При вас се вижда отляво, но не забравяйте, че това е огледален образ. Затова от дясната ви страна, при мен това е дясно, ето тук има една точка, натиснете си, тя е болезнена. За голяма част от групата тази точка е болезнена. Опитайте около 30 секунди да я разтривате или може да една минута да я разтривате, докато аз ви казвам другите неща, за да може да се подготвим до вибрационния ред, за да може пък след това да влезнем в медитативната практика, за да може да трансформираме гнева. Така че продължавайте да масажирате, докато аз ви кажа и още неща. Как може да познаем дали сме в това на правия път да изчистиме гнева? Тогава, когато някой човек примерно ни обиди, ако ние имаме болка в нас, държиме болка в нас, това означава, че ние все още имаме работа в промяната на лекуването на тези емоции, които причиняват гнева. Най-хубавото нещо, ако ме питате мене, е когато някой човек ви обиди, тогава вие получавате раздразнение, получавате желание да унищожавате, обаче същото време, когато получавате желанието за унищожаване, да унищожавате всички, не забравяйте, че това е всичко енергия и това е светът, в който винаги съм ви казвал, това е вашия свят. И всъщност вие унищожавате себе си.
Защо казвам, че е хубаво? Защото когато започнете да се унищожавате, вие разкъсвате материята. И точно тогава ви се дава възможност вие да се промените. Нали, казвам, патологичен случай става, когато вие непрекъснато ги правите тези неща и не се променят. Начинът да разбереме дали се променяме е точно това. Ако някой ни обиди и ние понесеме болката, това означава, че сме се променили. Ако обидата не ни влияе, не я приемаме лично, това означава, че ние сме работили върху промяната, върху качествата, върху емоциите. След малко ще ви кажа, те са 7. И това означава, че ние работиме по правилен път. Т.е. ние лекуваме дълбоката причина за това нещо. За да се случи гнева, за да го няма. Така се работи с другите методи. След малко ще ви кажа 7-те емоции, най-честите по китайската медицина. Ани пише: добра вечер, понякога не можем да определим как точно се чувстваме или слагаме думи на чувство в ума си, а всъщност се чувстваме съвсем различно. С кои емоции най-често бъркаме гнева? Благодаря. Ето ги точно за 7-те, да, за 7-те емоции говорим. Това са радост, гняв, безпокойство, тъга. Това е размишлението, 5-та, 6-та е страха и 7-та е шок. Ето тези 7 емоции, да кажем базови или основни, влияят върху нашата физиология, върху гнева. Ако ние работиме върху тези дълбоки причини в тези емоции, които изпитваме, ние ще можем да оправим не само гнева, ние ще можем да оправим всичките тези други, които ви споменах, проистичащи от тях, в негативния вариант. Защото в радостта и в осъзнаването, в хармонията и в баланса, ние всъщност само получаваме енергия. Точно това е и отплатата към нас. Как гнева, реално погледнато, се отразява в нашето тяло? Това става, когато всъщност и науката го е доказала, че хора, които се гневат прекалено много, те всъщност се отравят. Отравянето става чрез жлъчката и черния дроб. И знаете, жлъчката и черния дроб пускат съответно киселини, за да може да разтворят храната, която идва в стомаха. Те работят заедно. Някои хора им отстраняват жлъчката оперативно, тя не работи, не функционира правилно, точно защото те са прекалено гневни или не са, или потискат тази своя гневност, за да може да блокира съдбата, да блокира с това да се отстрани жлъчката, т.е. за да не направи по-голям проблем на своя живот и на Вселената, блокажът е отстраняване на жлъчката. Това е така причината да блокира действието на човека, нали, да застане срещу съдбата си, т.е. плащането, отплатата е по този начин. Защото понякога мислите са прекалено силни в хората и ние буквално не знаем какво правим и как може да унищожиме околния свят. Добра вечер на всички, които се включват. След малко вибрационен ред и медитация, медитативно упражнение за премахване на гнева. Пише: здравейте, хубава тема за гнева. Аз много често се гнева на Господа и босовете за това, че допускат прекалено много зло и мъка и страдания за хората, а те невинните си носят лошата карма и страданията. Защо те допускат тези злини? По-добре хората да не се бяха раждали. Много благодаря за въпроса, Вяра. Името ти е много хубаво, с смисъл огромен за вярата. Помисли върху името ти, защото по
понякога истината е много близко до нас, обаче ние не можем да я видим. Тя даже е кодирана в имената ни. Не може да знаем цялата схема, целия поглед на божествените енергии, които работят. Много може да се каже по това, което написа. Всяко нещо си има причина и следствие. Аз винаги съм го казал, до такъв извод съм достигнал. Не искам да омаловажавам страданията на хората по никакъв начин, защото всеки един от нас е страдал в този живот. Давам методи, с които да може да всъщност да излезнем от това страдание. Обаче идеята е да влезнем в дълбочина, защото понякога причината не е решение. Т.е. ние трябва да се гмурнем, за да разберем дълбоката причина, защо имаме, както пишеш, тази лоша карма и страдания. Защото тази лоша карма и страдания е нещо, което ние сме причинявали на други хора. И сега идваме, за да си го платиме това нещо, да го изстрадаме, защото ние сме го причинявали на други хора. И три са важните неща, които са изключително важни, за да може да сме здрави. Които всъщност тези три неща влияят изключително много върху нашето здраве. Това е страх от бъдещето, съжаление от миналото и третото нещо е недоволство от съдбата. Значи тези три неща, страх от бъдеще, съжаление от миналото и неприемане на съдбата. Помисли върху тези три неща, кои от тези три неща всъщност са твоето недоволство. И тогава може би ще разбереш повече. Тези три неща изключително влияят върху нашето здраве. Верно, казваме непрекъснато, че трябва да живеем тук и сега, да усещаме нещата, не да сме в бъдещето, защото там не изтича енергията, не да съжаляваме за миналото. Всъщност, ако ние не правим и това, което е тук и сега, да приемем съдбата си, всъщност ние по някакъв начин казваме на Вселената, на всички, че нямаме място, не мога да се справим в играта човечество. Заставаме се срещу съдбата, приемаме я, защото ако ние не приемем съдбата си, тогава казваме, че не сме съгласни с Божествения план. Божественият план е този, който ни помага. Аз съм го изпитвал многократно. Понякога злото и мъката и страданията за хората са нещо, през което те трябва да минат, за да могат, пак казвам, да си платят и да разберат принципите на играта. И това е записано, забележете, в програмата на душите. Така че не е необходимо да живеем живота на другите хора навън. Пак ви казвам, най-важното е да направим така, че ние да живеем нашия живот. Какво може да направим така, че да променим нашето тяло, нашата физика и това да не се обиждаме, да не се гневиме, а това е само когато работиме на дълбоко ниво с емоциите. Ще разберете и ще видите, когато ги изчистиме тези неща, как изведнъж пред нас няма да се появяват хора, които да ни дразнят. Или ще ни се появяват не в дразнене, а в нехаресване. Тогава ще разберем, че трябва да работим с нехаресването и ще става все по-леко и по-леко и тогава всъщност се получават истинските знания и истинското осъзнаване. Защото осъзнатия човек, реално погледнато, той никога няма да изпита гняв. Защото той знае, че връзката с божествените енергии, чувствата, емоциите преминават през ума, през разума, характеризират егото на човека. Той като клапа отваря връзка с душата, прави тялото връзка с душата, прави се връзка с божествените енергии. И всъщност няма никъде блокиране, за да може енергията да се върне, за да се прояви в физическото тяло като проекция гняв или подобна ситуация. Просто трябва да има връзка. А обаче това става с приема, с вяра, с любов, с безусловна любов и с разбиране на нещата, пак казвам, с разбиране на емоциите, с ежедневна работа. Ако искате, даже с писане, гледане, четене, не толкова, но с писане с ръката, с осъзнаване на нещата.
Галина, Галя, здравей, добра вечер. Ако успеем да бъдем в ситуация, в която някой ни обижда, в ролята на наблюдател, някак вече не реагираме с гняв. В ролята на наблюдател, искаш да излезеш от трето лице, да наблюдаваш, все едно не участваш, окей, начин е, но пак това е за заобикаляне на системата. По някакъв начин читване, хак на системата, работи, но това е начин не да влезнем в дълбочина, да разбереме повече за емоциите. Ние трябва да разбереме коя емоция ни притежава, т.е. ни предизвика, кой ни натиска копчето, за да може да се прояви гнева. И ако бягаме, примерно, всеки път и ги наблюдаваме, съгласен съм, това работи до момента, в който човек не вземе решение да каже, аха, ето там, аз го виждам, вече го виждам с кое трябва да работи и тогава влиза в играта. Така съм съгласен. Супер, наистина. Истината е, че трябва да намериме противоотрова на гнева, защото черния дроб и жлъчката на физическо ниво ни показват как карват отрови. Точно за това се проявява гнева в жлъчката и черния дроб. Ние трябва да намерим антидота, антиотровата на това нещо. И то е точно в психологията, в психиката на човека, да работим с менталното тяло. Пак йога се включва, работим с дишането, с медитативни практики, след малко ще направим медитацията, за да може да изчистиме и на ментално ниво, защото физическото тяло е проявление на това какви мислиме, какви енергии са в нашето ментално пространство. И те се проектират в нас, в нашите енергийни тела. Чрез дишането, чрез упражнения, ние може да изчистваме на ментално ниво такива енергии, които са тръгнали да се проектират и проявляват на физическо ниво. Ани пише, всъщност гнева скрито желание за контрол ли е? Или не приемане на нещо? Или на някой? Да, контрол, да. Всъщност гнева се появява, когато ние права си, когато не може да контролираме нещата. Ама ние не може да ги контролираме, защото те не са физически. Гнева не е физическо нещо. Той е в менталното пространство, пак казвам. Той се активира и се проявява на физическо ниво, защото ни натискат емоции, които са записи. Той не е физическа величина, ние не мога да го пипнем, затова не е хубаво да го потискаме, да го премахваме. С гнева не се работи по този начин. Гнева си го оставяш и го анализираш и виждаш, че ти си гневна в тази ситуация. Обаче не разбираш защо си гневна и не правиш така, че другия път пак да си гневна, защото се включваш на автопилот на причинно-следствени връзки. Това, ако се повтаря всеки път, отиваме в ситуация, в която после не може да се върнем никога. Смисълът, пак казвам, в играта, в антидота, в отровата, да разберем с коя емоция да работиме. Повече за това в неделя. За тези от вас, които искат да продължат различни хора, едните гледат и са доволни, че не се случва на тях, а за другите неимоверни мъки и страдания. Не се свързвай с страданията и с мъките, свържи се с радостта. Ще кажеш, трудно е, и дадема, нали трябва да почнем от някъде. Виж в тази мъка и страдания, която непрекъснато виждаш, защото това е ментален процес. Аз съм сигурен, че ти имаш прекалено много мисли в главата си. Когато човек има прекалено много мисли в главата си, рано или късно те стават черни, тъмни мисли. Това те свързва с едни тъмни енергии в бъдещето, което не съществува, за да могат да ти извадят енергията. Спри, цак, резни го в менталното пространство и насочи вниманието си, където е вниманието, там е енергията. Насочи вниманието си. Първата ситуация, която се сетиш в твоя живот, веднага почни да търсиш хубавите неща. Кое е хубавото нещо? Аз съм говорил много пъти с хора и първото, което като им задам този въпрос, казва, няма нищо хубаво. Еми,
Да, ясно. Гмурни се, потопи си водата в водата, нали, главата във водата и там всъщност ще видиш много неща. Ама първо трябва да си поемеш въздух. Най-образно казвам. Трябва усилие. Не може. Виждаме една вода, едно море, безширно, нали, всичките неща, обаче отдолу има живот. Ние трябва просто да разберем за този живот, който е причината да ни се случват някои неща. Защо? Защото ние сме на лодката. Нали, отгоре. Нашия живот зависи от водата. Така че трябва да отдаваме необходимото значение и да изучаваме какво има под водата. Така че съвета ми е, ако ме питаш, разбира се, е това да се концентрираш малко повече към позитивните. Препоръчвам неделите, които правим, защото там работим повече, по-дълго време, 2 часа, 2 часа и нещо, с точно такива неща. И всеки получава лична мантра, т.е. личен вибрационен ред, за да може да изчисти нещата от живота, които му пречат в тази връзка. Благодаря. Сега тези от вас, които искат естествено да продължат с медитативното упражнение, продължаваме. Отново си затворете очите или продължете да са затворени очи. Целта ни е да се освободим от гнева. Затова нека вниманието ви да е насочено навътре от тялото. Концентрирайте се в дишането. Отпускате малко по малко всички органи, като започнете от главата, очите, веждите, ушите, носът, устните, брадата. Отпуснете раменете, гръдния кош, корема, краката, коленете, пръстците, глезените, петите, стъпалата и пръстите на краката. Дишвайте релакс и издишайте цялото напрежение от тялото. Минете с мисълта от главата до пръстите на краката и усетете къде в тялото ви има болка, умора, напрежение. Бъдете в тези участъци и снабдете там местата с енергия. Дишвайте енергия, прана от въздуха, и при издишването бъдете в тези участъци. Усетете тялото си отпуснато, спокойно и балансирано. Сега бъдете отново в епифизата и си представете, че имате цялата власт, която се нуждае тялото, и вие сте главният контролен орган в вашето тяло. Имате изключителна екипировка, за да може да правите абсолютно всичко в вашето тяло. Имате и екип, който е с вас, обучен и чакащ да изпълни вашите заповеди. А сега дайте команда на всички от екипа, вижте вашите уреди и задайте задача да търси всички скрити емоции във вашето тяло, по цялото тяло, да ги фиксира, да ги локализира, да ги намери. Тези емоции, които се появяват, са емоциите, които са отговорни за появата на гнева в вашето тяло. Може да се появят от различни места, те вече са локализирани. А сега с уредите, апаратурата, с
енергията, която имате, минете през всяка една емоция и я трансформирайте в любов. Пратете и безусловна любов и вижте как тя се променя в светлина. Минете към другата емоция, минете към другото място, разходете си из цялото тяло, защото тези емоции вече са явни, вие ги виждате. Някой може да се скриви в органи, в клетки. Направете трансформацията на всички емоции и вижте как цялото ви тяло е в светлина. Благодарете на екипа, който имахте, който ви помогна да намери скритите емоции, скритите места. Изчистете ментално тези места. Пратете допълнителна енергия, за да може участъците да работят нормално и да са в единение с тялото. А сега се върнете в епифизата. Благодарете на сърцето си, на главата, на бъбреците, на белите дробове, на черния дроб, на стомаха. Благодарете на жлъчката, на панкреаса. Благодарете на основателната система, на кръвоносната система, на лимфната система. И обгърнете тялото си в сферата на безусловната любов. И останете в това пространство. Когато се почувствате готови, върнете се в физическото тяло, раздвижете пръстите на ръцете и на краката и може бавно да отворите очи. Яр пише: благодаря, усетих спокойствие, лекота и много приятно усещане в тялото. Това е чувството и радостта, разбира се, която ще усетиш в тялото, която ти носи енергия. Разбира се, методите, с които мога да си помогнете, пак ги казвам, рейки, намерете си учител, аз също давам обучение в рейките, са много подходящи, за да може лесно, бързо човек да влезе и да разбере повече в енергийните тела. Разбира се, на физическо ниво ние трябва да си работиме с всички тези емоции, за да може проекцията да разбереме. Ако ни носи болка, значи имаме какво още да променяме. Но е хубаво да разбереме как с странични методи ние може лесно, по-лесно да си обличиме живота. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако не съм отговорил на някой, съм пропуснал във бързината, моля простете, това не е умишлено, ще отговоря впоследствие. Бъдете здрави, щастливи, усмихнати. Позволявайте на радостта и на хора, които се радват, да влязат във вашия живот. Благодаря и до скоро. До нови срещи.